Добре, добре, давай. Колеги, колеги, трябва да се разделим на отбори. Така, аз така, обаче че... първо ще ям. Ама аз искам да ям. Ми, не знам, който е близо до храната, му е винаги пълна устата. Так са, по-добре се ще. Аз съм си хапвал доста през годината. Е, са, той е номер... До 6 са май номерата. Значи 4. Значи 4. Добре. 4. Ето четворката. Скил. Абе, в тази баница. Скил, да. Абе, тук нали скил. Няма късмети това? Не. Добре. Що не е хруста нещо? Да. Не, не е хруст. Чипс. Скил за джонката. Че, аз тук целия станах в Турхия, бе. В този случай повече скил. Искам да видите кога една баница е качествена, кер на бина ми на пръстите, моля те. Е, това означава, когато една баница е качествена, уважаеми зрители. Че мен е друго ми идва. С тия пръсти. Така. Ето, моля ти. Да. Той има пари там да се бърши. Дай 100 евро, тук си избършвам отчето. Да, дай ми 100 евро да си избършвам. Ви тия софетки, не ми дай софетки, дай ми пари да се бърши. Това като най-най-богатия българин във Фейсбук, не сещаш. Купува си баничка за 1 евро, бърши си ръцете с 100 евро. Еле. Колеги, моля ви, заповядайте да се разпределим по отбори. Няма проблеми, сега ще бъдат разпределени отборите. Чувам ли се насякъде? Да, то е някакво ехо, адски се получи. Сега се добър, да ще ви кажа. Не може ли рандом да се разпределим? Е, нямаме ли карти, бе? Да ги изтеглиме, черно, червено. Да, дайте да се нещо рандом да се... Ей, нямаме ли? Дай да ни гадна на стъпъка. Аз не съшикувам между другото за настъпанката. Е, да, аз като с малко кръче, какво правим? Не, ще настъпят. Аз съм с... Идеално го даде, прас. Това е като за капеша. Добре, бе. Трябва да е поза джунер. Така, ами... Поза джунер. Нямам за какво говорих. Какво ще ядем ли, момчета? Те, докато се разберат колегите, няма да видим какво става тук. Така, понеже тук предварително имаме ни лищета. Мале Мария, това е скандално, бе. Знам. Това е забира... Абе, ние тук сме много окуърт, знаеш ли? Що? Защото сме солено, сладко, солено. Еми, какво? Social eating. Лошо ли не? Не. Идейте стрима много, защото Twitch банва за грешни... Няма. Някоя ми донесе от тубата нещо оттатък. От една дамаджана, да. От натишката. Тук има по принцип. Той не има. Натишката. Добре. Дайте да теглим отборите. Добре, понеже тук за друго съм приготвила ни лищета, общо взето... Как така за друго? Е така за друго. Значи, теглете по една игра. От колегата Светлио, мерси, мерси Светлио, колега на Слави. Браво, браво! Ех, майко! Да се наредим от татка. Айде. Айде, хвам от татка. Понеже... Не, бати, как ме разкарват? Да. Аз не оставя, аз не си тръгвам от тук, бича. Чао! Това е невероятно. Има... Там е пие. Така, значи, двамата души, които изтеглят CS1 и 6 от лищетата, ще са капитаните на отборите. Добре. Аз не тегля 1 и 6, тя тегли мен. Разбираш ли? Аз тая игра... Там съм я създал тая игра. Не си капитан. Не си. Rocket League. Изтеглих StarCraft, уважаеми зрители. И аз изтеглих StarCraft. Аз с тази игра започнах. Явно с нея и ще свърша. Теглете да видим кои са двата капитана на отбори. Връщай. Теглете. То си знае. Таровино. CS1 и 6. Ето Петър Джеков, ето е един капитан. Значи... Който е от Сливен тегли. Добре, айде. Айде, двамата сливенци. Двамата сливенци капитан. Добре, адиктете единия капитан. Връщате обратно на мен. Единия капитан на отбор. Его прас. Човек, ще аз слава някакво име. Това къде е? Още една игра трябва. Къде е? Саш, твоето къде ти е играта? А ти си го прибрал. Това знаеш какво? Отиваме на турнир в Сливен. И ще ти сега една поучителна история. Чакай, първо да обясня за... понеже сме картофи. Керха и Addicted са двата капитана на отборите. Не. Хвърляй тук.
Брат, нека да показваме красиви неща, бе, да, господин Прас. Аз от татка няма грозни неща, бе. Не, само аз също сме красиви. И ти? Защото ти си казва, оп, оп, Марбето, моето момче от Велико Търново, специално Марбето, за компанията. Абсолютно целият екип летсплей беше брутално изживяване. Да. Весели празници. Весели празници, вратле, живи. Специално. Мерси. Пичове, ако остане още малко тука, ще сбъркате много жестоко, разбирате ли? Кристиан пише, какво сте се наклали? Номерче от Марбето. Марбето. Не сме се наклали въобще. Да каже 5-6, 1-2 или 5-6? 1-2 или 5-6. Я, някой беден да ми донесе един рибу. Бе, така. О, какво правим сега? Връщаме се обратно към да. Нашата редовна програма. А, да. Иначе имаме два капитана вече. Един е Кирка, това е, това е тялото на Мария с кутията. Да, хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Да. Да, драги зрители. Така. Кирка е единия капитан, който в момента си зад камера, Петре. Така. Да. Другият е Addicted. Addicted. Така. И те двамата сега ще играят на камък, ножица, хартия. И който печели пръв, избира човек, който да се присъедини към неговия отбор. И така, докато се разпределим. Номер 2 каза Мърбето. Номер 2 беше... А, не. Ето го номер 2. Късмет. Късмет. 2. Късмет. Късмет, приятелю! Ево. Късмет. Защото имаме... щастие се купува. Не знаеш от мен. Много сполучите на тази. Да. Но така трябва. Добре. Айде. Сега какво? Аз ви оставям тук. Значи вижте момче. Седнете е тук. Така, и сега. Кой ще отбравя? По стара българска традиция, уважаеми зрители. Двама много пияни мъже ще приклекнат и ще изпълнят танца на кобрата. Добре, айде. Продължаваме напред. Добре. Камък. Ай, аз ти. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре. Addicted избирва. Избирва. Избирва първи човек, който ще бъде в отбора му. Зинга! Е, най-желания! Сашо при Сашо отива! Да. Кер! Кер избра Стаки. Добре. Изи. Тук можеш да направиш winning move, между другото. Универсалния играч. Мит, добре. То ни обезмисляме всичко вече. Направо ни дайте там, който са печели. Добре. Футбор, футбор, Addicted са... Пишете ли ги някъде? И Мит. На салфетка ли? Значи Зинк и Мит е равно класика. На Addicted, нали знаеш? Добре. На Addiction по-скоро. Кер, освен Стаки, Коцето отива. Много, много Старкрафтски отбор се запълва при вас. Момичетата остатък. Той Старкрафта ни е събрал. Добре. Е, реално. Ай... Не, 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 игра ще можем да пием. Съмнявам се. Ама ние точно ли сме за два отбора? Сега ще се разпределим. Тук сам. Саш добре. Ние продължаваме. Дон Брутар, добре. Стаки. Ох, то намерваме. Той, освен Стаки и Коцто, Кер, кой ще дойде в този отбор? Светлю. И Светлю, добре. Винаги мога да подкъпам отбора. Чайте сега, вим как. И останаха двама, останахте ти и Вал. Смисъл. Да. Да. Труден изм. Добре. Ти ли си? Уининг мув имаш тук. Уининг мув? Добре. Мив? Но... Зависи от значи игра. Ние сме ние, четирмата плюс Брутара. Плюс да. Брутаре! Ние сме бати ветерански отбор момче. Отбора на дърките. Средната възраст е 48. Тук, значи отбора на Милиона. Дърките срещу отбора на слабите. Тоест, а, какво пак, какво казах без да искам. А. Аз ви казах, че мен не трябва да ме оставате тук. Аре си го делнеме, тък му ще кажа да си го делнеме, видях, че има половинка. Кот баница не се дели от чега. Така. Така. Сега... А правно, ще... нали да го избереме? Той Прас... е избран за друго. Брас, ако мога да избира, Прас ще се е избран за друго. Той се е барикадирал, да не може да дойде. Вижте колко... Е... Сега мляскаш в профил. Ама, виж какво снимка. Между другото, кадъра е много добър. Кадъра е много добър, мисля да го пробваме. Добре, пичове, сега ще играме. Мисля, някой да от вас магистрат. Не знам дали сте играли да. Draw My Thing. Не. Кво? Mm-hmm. А малко на български. Така, може ли малко на български? Един човек ще рисува на Paint No в спецето и неговите съотборници трябва да познаят аджиба какво е. А другият отбор ще да. Му каже какво е. Трябва да му каже да. Точно така. Да. А Сашо ще рисува тази. Някакъв нашия отбор моли да рисува? Тъй, че Сашо, понеже ти победи на камък ножица хартия. Така. Ето Вал ще рисува. Колко бориш да е първи? Вал ще рисува. Така ли? Ама чай сега, някой не печели ли нещо? Аз значи нямам стимул да ги пробия тези всички така. Печели ме беше с мен Zoe Christmas Champions. Идеално, навих се.
Нали? Едва, два номера. Нали? Добре. Значи... Тя е купа. Има и медал обаче. На той, той медал става на всички. Така, сега. Кой сега? Пичове, аре, че трябва да се съблека пълтото. Аз не може съм. Дай си държи. Ама не, вие всички трябва да рисувате, пичове. Не се притеснявайте. Как всички, бе? Как всички ще рисуваме? Така. Това е за по-късно и за повече пари. Дайте някой лев да мога да видим тези... Е, от джобчето. Тези копчета да паднат. После всички наши фенове могат да набият бят. Това въобще не е така. Помежду, знаеш кой видях бяд? Кой се сблъсък на микрофон. Кой? Кой ще рисува? Добре. От вашия отбор, кой ще е първи рисувач? Вал. Вал. Чай, трябва да им освободим място. Добре, на хората да седнат. Значи, да нашият отбор мога да се изнесе зад камера, за да мога да се присмива. Аз никой не съм зад камера. Камерата е зад мен винаги. Така. Някакъв пенчик, да, да, да чакаме да му видим. Добре. Вал, моля, займи своето място. А ние трябва да измислим дума сега. Да, да, ще измислим. Вал, моля, займи своето място. Ще моля всички съборници на Вал да се настанят около телевизора, където ще гледат рисуването в действие. Ще имате една минута да познаете Аджиба, Вал, какво ще мъчи да ви рисува. Ама чай, тя... Ама докато тя го рисува или... Да, докато го рисува. Ето една минута, аз не мога да рисувам нищо за една минута. А? Чакай, какво рисува? Вал рисува, вие казвате какво? Да, и аз сега на... Ама ние трябва да познаем. Идеята да се гледа. Ние трябва да познаем какво рисува. Да. Ма това една минута е много тъпо, защото аз си казвам, нарисуваме петролния кладенец на Айцко с водой в момента. И тя за една минута трябва да го нарисува и ви да го познаете. А ние казваме какво? Да. Вау. Да, направи го пет. Чакай, чакай. Кремвирш донейтед. О, това е една варненска батка. Нека да помогне на... Стал черен текст, не мога да чета нищо. Децата, да. В лом нещо пише. Добре, благодарим. Много. Благодарим много. Ево лата! Ево лата. Никой да каза, че е донейтнал и не е изписано. Така ли стана? Да, понякога има някой пендинг. Twitch alerts бъгват. За какво донейтваме? Донейтваме за дечица, които не могат да си позволят да си купат учебници по история. И ние, и вие ще помогнете те да се образуват малко за историята. А между времено, по време на стрима ще раздаваме и всякакви готини подаръци. Имаме едни чантички от BenQ. Също така имаме тениски Зои. Защото е Зои. Да. Зои. Имаме пат от Logitech. Аз съм имаме пат от HyperX. Да, тук ти е бисквитката. Да. Имаме и кодове за World of Tanks, World и World of Warships. Wow. Така че сме ви подготвили разни наградки. Та останете с нас и ще ги раздавам по време на стрима. Да, айде, че аз нямам търпение Вал да нарисува нещо супер изи за 5 значи, секунди да го познаем. Идеята е... Да, измислихте ли? Измисли ли го? Добре. Наближава 400 и добавяме 100 долара. Добре. Да, тя са с... Готов ли? Да, тя се сглушим в коридора да измислим дума и да я дам да я кажем. Добре. Даже ние ще стана с микрофон. Serious gaming и това май спорта. Да се сглушим. Да. Е, брат, аз ще бия. Тук нещата са много сериозни, брат. Значи, не трябва ли тук да имам микрофони за нашите... Елате тук да се такова, просто ни пусна. Какво става? Добре сега. Само да мютнаме това между другото, защото се чуваме двойно. Е, не бе, тези зрителите могат да чуят. Чакайте. Важното е. Да, важното е нас. Добре, сме камера. Да, това е другата част на офиса. Това е другата част на офиса. Аз е петровият ни албум. Излиза след 2 месеца. Хип-хопа ми е много по-добър. Значи искам сега в момента мощно хаштаг Team Addicted. Да, Team Addicted, да. Или Сливенска перла. Сливенска перла. Ай, че ми това е албора с Сливенска. Аз съм. Аз съм. Нещо лесно, ама трудно. Трудно, лесно за рисуване, трудно за познание. Бе, и сега съм много StarCraft, а не? И случи, и случи, пър лесно. Ще спрей да рисува слона, пей на човек. Да, слона. Добре. Ние имаме тук работа, като там е сега. О, някой тук
ще донете $40, сега ще видим кой е човек. Ей, сега ще видим кой е. Чакай, ще отворя. Кой донете $40, човек. Кой е донет на $40? Чакай сега. Не мога му кажа. Ех, майко, всички се спават, има диктат. Кой? Кой? Вендо 89. Вендо. Ей, сега ще му кажа ело на Вендо. Браво на Вендо, браво на Вендо. Браво, Вендо. Готови ли сме? Да. Това е дума? Това е дума. Може да е подводница. Терорист. Не, това е много гадно. Не, стига, да не е нещо супер детайлно. Подводница? Подводница? Подводница. Тя може да се рисува е така. Е, да, и кой е? Може да е риба. Добре, добре, съгласих се. Добре, съгласих се. Ние сме умните, те са глупови, така че те няма да се. Добре, съгласих се. Ма те не са глупови. Аз тя правя, че и так. Колко и пешко. По един търни правим. Играем без в 3, да не? Без в 3, да. $40, казах се долара. $40. Венко, как беше това момче, где ти? Вендо 8, да. Той ми е съпнеш, брат. Ево на Вендо. Ево на Вендо. Добре. Как се движим. Готови ли сте? Вие победите ли сте половината отборове? Споко само. А вие готови ли сте? Аз не съм губил в Сливен, от Сливенчани, разбираш ли? Няма как да се случи. Добре, готови ли сте? Да, защото не си от Сливен. Не, как готови сте, Вал? Аз се научих как да чета устни, така че няма проблеми. Добре, Вал е готова. Вие сте готови. Праз готов ли с таймера? Айде, 3, 2, 1, старт! И така, виждаме първата линия от Вал, това прилича на едно хорише. Това е някаква риба. Да. Или някаква подводница. Е, браво! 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 За по-малко от 10 секунди. Браво, пичове! Дайте 5. Добре. Нашия отбор да бе. Его. Еми, ай, сега сте ви. Добре, сега вие трябва да ни измислите на нас думичка. Кой ще рисува от нас? Еми, май Сашо. Сашо! Зинга ще рисува. Между другото, Зинга рисува зверски. Много добре рисува. Особено кончета. Кажете кон. Коля много хубаво рисува. Да. Да. Да, за по-малко от 10 секунди. Нарисим дюнера, никой не ще да го познава. Аз так и веднага ще го познава. От първата линика. А не само в преместване от тук, там, там, тук. Мисля, че господин Бултар трябва да замисли вече. Опа! Защо аз дам микрофона, бе, брат ми? Ами защото... Не, аз само го държа. Какво става тук? Ето, че няма микрофон, Сашко. Чакай, аз да си почета малко чат. Тук, който седни, мога да яде, нали? Да. Ето. Желателно. Ако ме гледа моя малкия син, че ей сега ми прати знаме снимка, много те обичам, татенце. Ти е жив и здрав. Намачкам. И сега ми пратих снимка. Айде. След си нещо, което трудно се познава от рисунка. Тоест... Небе. Каме небе никога не да прави. Как ще рисува небе? Да, много силна. Не, да, ние гряхме да е нещо. Не... Искам да ви кажа... Нищо. Скоро ще ги закупаваме на следващия рот, ако ще играме така. Добре. Давай го. Готов ли е таймера? Ама имаме ли право да направим проба грешка или докато успеем да го познаем? Да, трябва докато познаем. Имате една минута да познаете. Готови ли сте? Да. 3, 2, 1... Давай, Саше! Вода, море. Тъй. Буря. Торнадо. Торнадо. Не, синьо е. Holy shit. What the fuck? Небе, облак. Облак е! Ево. Един, айде. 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 Не. Няма значение. Няма ако... време, бе. Играем докато един отбор не познае, тогава става 0-0 за друг. Спокойно, сега няма да познаят. А, бе, Сливен... Е, тя... Е, брат, аз викам нещо лесно, защото те ги вижте, половината няма 12. Айде сега нещо по-трудно. Айде нещо по-трудно. Айде сега. Нещо по-трудно. Айде сега. Айде. Добре, тук сега какво остава без никой?
Не, вие, вие сега да... Ами айде, смисъл, това имам предвид. Чакай, чакай, чакай. Вече нещо не става. Дява... Измерете за след това. Някой за мен, аз искам да донете и съм донете, ама... Е, хора, другия път някой друг рисува, ей. Някой друг рисува и... Аз много зле рисувам, да знаете, много зле. Само искам да ви... Само искам да ви дали се получили. Ей, сега ще погледнем. Той е ваш погледнем. Много се... Давайте ми сети, аз много да рисувам, много се притеснявам. Ама не става само така. Някой мога да ходим да прави муцуни за такова, за не се усетва. Кажете, какво са? Ама те сега дават нас. Да, но очите плус, те застава. Няма очите плус. Е, така да. Ето, моето нашето тело. Тук е по-гърбове. Дайте да измисля, това беше супер педалско. Съсото и слабо. Не, така не бе, аз да не губа време, затова почвам директно с това синьото, разбираш. А, то не бе, била думата, да. Е, ти каза не бе. Да, тя каза не бе облак. Да, окей, това е. Не, влак е много не си. Ще нарисувам ето студент. Студент чай. Как ще познаят, че е студент чай? Да. Не, това са две думи. Чай, да е. Чай, чай. Буза. Буза. Буза, не, как се казва? Буза, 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 не, те ще нарисува така. И какво? Трябва ще казват, че казват нещо друго. Има не, те ще почват да изрежат. И какво? Добре, сено. Сено. Ай, сено. Съсети ли са сено? Там няма един на гърба, да видиш. Аз съм на гърба на сено. Ай, добре. Айде. Все пак, ние изключвайте, че стаки трябва да рисува. О, стаки бе! Чакайте. Чакай. Айде, няма нищо. Добре, ще игра. Той ще сега много добре, бе, бази. Това е чук семото. Добре, ако ще стахи, в смисъл той е в това много смотан. Много всичко. Примерно ламо. Не, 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 това е лесно. Как ще нарисува бика и оки си? Е, са, кола са. А? Сено. Добре, хори. Това е. Е, бърко! Момичен приятелю. Държим да отбележим. Държим да отбележим, че ние махнахме в смисъл таблета, ние с гръб надолу, тук мога да видите, защото някой ми писа оплакване от чата или всъщност Мария го отнема, че може да гледаме всъщност какво се пише вътре. Той бъгва чатът, не излиза въобще, той се забил. Добре, ето. Но още като го прочетахме този коментар, го са махнахме. Но усещам, че някой не обича да пада. Не, аз просто отбелязвам хората. Да, ясно, няма да го биш. Мисля, просто сме честни. Fair play, fair play. Да, да, не получавате допълнителни точки за това. Давайте, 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 давайте. Да, сме готови. Еми, не знам, ние сме готови. Яйде, там, там. Айде, 3, 2, 1, старт! Поняла? Това не е зерглинг, бе. Поняла? Чак, чак, чай да сложа още нещо. Това е било сено, сено. Еее, браве! Еее, тая е била, браве! Какво беше? На тя му пръчка! Ема, ема стък. Ама вики, чай да сложи още нещо. Да, да, аз бях сигурен, че това ще е най-важното. Добре, какво отиваме сега оттатък? Да, това е наше. Кой ще рисува от нас? Много забъркано. Аз мога да си. Айде, Петро, вари. Ти реши, оле. То ни така... Аз съм много зле, човек. Аз съм много зле. Значи, аз мисля, че съм много зле с рисуване. Не да така рисувам. Идеята е да се усетиш какво да... Да, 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 асоциацията е... Аз мога да разкажа историята за в часа ми по рисуване, какво се случи. Аз имам микрофон, да, който няма микрофон, да. Ето ги имам микрофон, бе. Да. Не се държи, аз искам да ям. И аз искам да ям. И аз? Мана би Архангела. Да, да. Да, току-що. Нали ме чуваш? Току-що. Идеално. Голям вид. Три тъщи се събират. Ей така на Коледа. Да си обсъждат. Нема. Зетовици. Да, да, пусни. А, добре, пусни ги тя да сме. Значи, вица е спокойна. Много добър вица, човек. Аз дори да ми го да рисуваш, аз няма да го кажа. Да, бе, ама не, ама не, защото то не, трябва да се мора и пак върши също се реално. Така че, нот... Да, не, това е то. Не знам, логото на терените, защото ти с това лого на зерг, аз игра зерки и пак не мога да се сетя кой е логото.
Тенона е... Какво е? Такова. Пак не, е много трудно да се нарисува. Не е нужно да нарисуваш логото. Нали? В смисъл... Ще напиша един... Да, смисъл, това ще е дума. Лого. Нали, трябва да е една дума. Какво ще е дума? Да, това е дума. Лого, между другото, ще е много тъмно лого. Да, прочим. Също не, може да не е толкова трудно, защото не бе го познаха много лесно. Може да е. Сляпа баба. Не, аз имам предното нещо. Кажи, кажи. Просто е... Е, ще е много лесно се изи. Да, супер изи. Не мисля да ми смето. Пай, защото се загледах там. Не, пай също е лесно. Пай... Фуга на плочки. Тате, как ще рисеш фуга? Ама трябва да се става една дума, фуга, пример. Да, бе, чакай, че аз вече мисля как... Да, това е много идея, това е правилното мислене. В смисъл трябва да мислиш колко трудно се обяснява това. Да, колко трудно се обяснява, то е... Ето така изглежда отбор, който не иска да загуби. Но те са загубили. В игра, която печеля. Еми ти ще нарисуваш на лице и продължи, те ще почнат да кажат маска. Много време отнема, между другото, аз мисля, че това е читинг вече. Не, мисля, толкова читинг. Не знам, но на фуга според мен няма. Хармоника? Рандом дума, която има. Майли, как си? Какво е хармоника? Хармоника? Фагот. Ще сложи едно такова и една нота, примерно. Кисел мляко. Кисело мляко. Кисело мляко. А и лясно мляко. И просто мляко. И ще напиша книга, примерно. Е, не кисело мляко. Кисело мляко ми хареса доста. Е, ще може да е две думи. Ще не си от кофичка. Ми, между другото, аз тази част с това мога да отида да питам. Дали може да е две думи или не може да е две думи? Кой знае? А, да. Добре, да по дай да... Какво си му мляко? Аз не виждам. Не може две думи. Една. Само една. Пак. Вече не си казва. Добре, кисело мляко или фуга? Добре, мляко или фуга. Е, не, кисело мляко не може да е две думи. Али мляко? Добре. Да стреляме с фуга. Фуга е... Айде, дай фуга. Айде, дай фуга. Кога го написам? Написали го някакъв някъде? Не. Те ми дори лично. Те се отгадаха лекарски. Чак също. Сега трябва да ми мисля по съвременно. Не, тук са, тук са. Тук са, тук са. Тук са, тук са. Тук са, тук са. На малката масочка са приглизени. На малката масочка били. Да, бе, намерихме. Ето, вот. Какво ли? Това е... Това е... Нали рисуваш и добре, човек? Его е! Това е ком! Ком бе ком! Това е мяза на пери птица. Добре, добре, готови ли сте? Готови ли сте? Да! Бате! Не, прекали ли се отново, нали? Давай, давай, ние сме победили. Да, гледаме. Добре. Три, две, едно... Старт! Брат, щом почнах да шапка, търпая, шапката, значи си е бал фара, разбираш? Блок, кооперация, панелка. Прозорец. Къде е таймер? А, добре. Прозорец. Катия на Миро. Чакай, Доку. Чакай. Къде? Чакай да, чакай, чакай да. Как да се рисува тука, бе? Цъкни бръшес, бръшес, дед пиши. Бръшес, по средата. Бръшес. Давай, бе. Windows, Windows 10. Прозорец. Още 3 секунди има. Той пича какво прави, бе? Толкова знание, какво прави? Уплътнение, лайсна! Почки! Баня! Фуга! Фуга! Е, така ще направя! Ще ви е безумител! Ще ви е безумител! Добре, пичове! Щом ще играем така? Добре! Добре, щом ще играем така? 2 на 2 играем вече до грешка вече. До печално играем грешка. Да, който греши, гъга. Сега ще решуват... Решуват. Кой ще рисува от нас? Не дай да гледаш чата. Прав, ти си моят вътрешен глас. Добре, кой ще рисува също? Не знам. Аз съм много слаб. Светка, ако искаш рисувай. А тя ще е смисъл, аз си пъстам геловете му. Чакай, обърнете се с гърда и ще получите. Еба ти геловете! Еба ти геловете! Ще те смажа! Ще те хвам! Слушайте се, пред край. А? Пред край. Еба ти педа, ще ги. Тук вече направим.
ще има квартал, ще има блок, ще има... Това е, да, това е. Това е ГГ. ГГ, ГГ, ГГ. Решено е, ГГ. Решено е. По време е за победа. Някой да го напиша. Чакай сега да го напиша, по че ти... Победа и пак победа. Щупен, разбираш. Фугата беше негова идея, сега има още по-степена. Искам само да кажа, че дами и господа, фугата... Баща ти е събна, между. Ръкавицата е си. Не знам дали видя. А, как звучи баща ти събна? Не, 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 скандал, скандал, скандал. Сега чака ми леля ти. Кой ще рисува? Ето е голямата награда. Аз сама не исках да я покажа. Гера започва на неговото... Ето, играем за тази... Че искам да го видя фейса. Да, ясно. Ай. Добре. Айде. Никакъв проблем. Кера изи. Айде. То съсредоточаване. Готови ли сте? Прас, пускай таймера. Две, едно. С... Три, две, едно. Старт. Ого. Значението си казва думата. Това е ексела сега. Минималистично рисуване. Някаква топка. Пич, аз вече знам как мислиш от тебе. Горе горе на топка. Амеба? Колело... На велосипед нещо. Нещо свързано с клетки, нещо с биология, нещо такова ми се върхава. Аз ти казах, че... Аз това не знам какво е. Бактерия някаква. Ти само човек от Сливен много познай. Вирус, бактерия. Тия неща явно имат много голямо значение, аз не знам какви сте. 27! 26! 25! 27! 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 27
Някакви неща. Не. Шоло, клетка. 11. 10. Някакви различни цветове са това и те имат някакво значение. 2 литра. 6. Не. Ех, Майкъл! Ето! Това е предградие, бе! Думата е предградие! Много добре го направи, аз една го познах, аз знам педагог. Аз вече имам много нова дума. Това нямаше как да го... Да, по-добре сме. Ми по принцип на мен ми се иска всички си изредят да рисуват. Да, айде. Играем долу. Ама ние сме готови направо. Да, ние сме готови. Ами, добре, кой ще да рисува? Кой ще рисува сега? Не знам. Саши, ти си. Аз те рисувам много зле. Ема, Сашо, бе. А между другото, през това време, ако искате и вие си намислете дума, за да става по-бързо. Добре, таман малко 5 минути да сменим фейса малко. Саши? Ей! Ай! Не, препакай! Това е митик с играе срещу Мона. Не отегам. А, ето значи е някакво 4. До 4. Ето това е рейса, явно. Какво е това? Да, много. Ай, ай, ай. Градия. Ще го... Брат, аз тук прецелите. Бам! Бам! Никакъв шанс! Готов ли, Саша? Така. Готови ли сме, плей? Смъртоносна изрущина, нали? Скапани трай хардъри. Броя 3, 2, Easy game, easy skins. Старт! Линия! Квадрат! Чакай де! Кинем, черга! Легло, черга! Клетка! Не. Шоколад! Шоколад! Блокче! Стадион! Когато са двама търноци в отбор, няма спор. Няма как да загубя, разбирате. Няма как. Айде. Аз не искам да ставам тук. Аз съм син на победа. Да, вземете ми на победа. Победа. И пак победа. Ние пеем само за победа. Айде да си по-малко бирица, бирица. Бирица. Не си знаете. Ма добре се сетих. Човек, аз нещо много добре и аз представям, че не мога да знаете. Не, идеята е да нарисуваш нещо възможно най-просто. Да може да направиш релацията. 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 Връзката. Следващото. Релацията. Нещо по-можно да е. Релацията. Скелет. Скелет много лесно, точно нарисува блок, че и сложи страни скелет.
Чакай, нали някой беше възсъдно? Защото пломба е гамо, ще нарисува зъба и ще нарисува черно вътре. Да, тогава ще разбере, ама да, също. Ама не, ще кажа кариес. Че пак едеш, а беше кариес. Ще кажа кариес. Иска не съм ялъчок. Нищо. Румба. Пръв смукачка румба. Ето се казва румба. По принцип се казва румба. Да, къде в Сливен? Не, те се казват сами, че му да моделят. Между другото е кофти, ако имаш малко кучета, не ги изведеш якът вкъщи, имаш румба на жвъста. О, да. Как се? Не мисли нещо. Гафер. Не, гафер. Най-добре някакъв смисъл шоргумент. Ако се рисува гафер, става примерно ксилофан. Гафер е добро. Нещо сложно, нещо някакъв инструмент. Гафер е добро. Защото ако го нарисуваш, правиш кръг и също като го очертаеш черно и това. А, имам идея. Ай, никой от татка няма спознай гафер, освен светли. Освен светли. Кой ще рисува се? Светли. О, какъв шанс. Никакъв шанс за мен. Ще рисува. Не, гафер. Ари, и аз после рисува. Следващата. Колко? Три на два за нас? Три на два за нас имаме. Три на два, да. Ай. Какво става? И сега те ти дават да го... Дишице, златна ми, моля бе. Да, ние специална дума за него му подбрахме. Не знам, аз съм аз много знам, доволен. Аз не знам, е скандален. Ама, изтрига това рецепт ли? Да, да, да. Значи той е Станьол. Това нова малко произведение на изкуството. Как подначи Станьол, ево, че? Е, защото някой каже шоколад и... Да, аз. Не мога ли да не, значи цъкаш Ctrl и A, после цъкаш Delete. Ти с Paint рисувал ли си някога? Holy shit. Тук са боговете на Paint-а. Ctrl и A. Митя, кога е това в следващото After Movie, Станьол. Скоро има Paint. Или просто Ctrl и N и още един път N. Не, просто не знам. Мазало, Петсо, пиши приятели ми се баница. Тихо, тихо сега. Добре, готови ли си? Две, едно, старт. Давай, светло. Така, нека да видим. Отново имаме човек, който не знае как се работи с Paint. Дълга линия. Това може да е земя, чак, нещо, чак. Не, нещо такова. Това е някакъв като някакъв... Не. Мисля, ще да кажа като някакъв нощ, ама не. So what the fuck? Ти лезнеш? Ти не говори. Ей. Бог. Да. Ключ. Ключ, не. Още линия. Света, ти не са от твоята задя, нали знаеш? Проектор. Много си близо. С тези неща. Аз не мога да разбера какво е това. Да, аз нямам. Някакъв екран, примерно. Някакви екрани. Много. Екрани, не. Някакви панели. 9. 8. 7. Не знам, шишче, виж някаква храна, се едно си върти, човек. Искаше се. Майко! Айде, това е гафер. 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 И минава кабела под него. Да. Е, само един кабел и минава, бе. Добре. Добре, де. Не, виж, ако беше използвал някакъв сив цвят, примерно, в смисъл кабела да е черен, сиво, Една каза на Старк, нас малко по-инини. Добре, айде, както иде. Айде, последна. Значи, играем това по престиж. То реално вие ни биете, така че. Бенд сме паднали. Да, да. Сме паднали. Кой не е рисувал от вас? Аз. Не съм рисувал. Мария не е рисувал. И аз не съм рисувал. Да, еми, значи по-още една, да рисувам. Да, по-още една. Аз и аз да рисувам. Ай, хоме да измисля. Защото е 4 на 2, ама ти не си рисувал. Айде. Аз ви как сме са? Спокойно. Някой ден ще му бишна. Алекс, би ли обяснил за Дани, прасне, не изключай какво е гафер? Дани не знае какво е гафер. Има ли гафер тук да покажем? Когато дойде на наше вече, ще кажем. Имаме ли какво да покажем? Сега ще покажем какво е гафер. Гафера е най-любимото нещо на прас. Е, това е гафер, с него се запушват устина, кабели се хващат за земята. И публиката скандира, ти има диктатима. Гафера е доста... Искай сега другите да се чуем там. Помежду другото, Светло е много прав, защото ето тук виждате, той наресни вътре с конци доста... Ама и ние като го знаем, ние ако бяхме от другата страна... Аз всъщност си рисувам супер зле и като друго сега си представям как... При момент ще си представя нещо много лесно как да го нарисувам, но после аз няма да мога да го нарисувам изобщо, разбираш. Това е нещо, което после не е като сега. Къде си бил Енди, бе? Да, къде си бил всички. Добре, както и е. Какво може да е? Това за ионизатора на мен ми харесва. Да, ионизатор, принцип, не е някакво тегаво.
Аз не съм. Добре, окей, ионизатор, окей. Може ли нещо по-сложно да измислим от ионизатор или ионизатор да правим? Спатате тук е трите да е... По-сложна от ионизатор. Ене, че дай ионизатор. Нещо, което може да не знае как да нарисува. Орган. И дори няма да кажем, че е музикален орган. Че си то... Не, орган. Не, друг орган. Нарисува сърце и... Първите две асоциации, които ще дойдете, сърце и... Да, да, да. То някак да кажем, че е музикален. Ионизатор е, явно. Ионизатор. Добре. Добре, айде. Дайте го напишеме и... Нека да си ионизирам. Правим. Нека си ионизирам. Това да е след, не мога вярвам, че познаха и фуги това. Да, да. Да, бе, те са скандални, в смисъл, тяхното е прекалено скандал. Никак нещо. Правят, мажа. Това е много яко, аз мисля, че няма да е толкова. Много е супер. Коци, нали само ти остана да рисуваш? Да, да. Добре. аз не мога да рисувам изобщо. Не, спок, това е лесно. Това е лесно, като добре. Стаси, аз облегни да... Готови ли сме? Три. Прас, дай знак. Три, две, едно, стоп. Телевизор. Радио. Радио точка. Вълни. Радио вълни. Рутер. Рутер. Аксес пойнт. Батерия. Робот. Много ми харесва Мария как разсъждава обаче. Добра е. Такова, клетка. Комуникация. Не, ядро. Wi-Fi. 30 секунди. Яйца клетка. Телекомуникация. Батерия. Батерия. Не бе, това което е в плюса, какво е? Вие се базихте, чакате малко. Че това е такова. Роди се плюс, стана плюс минус. 20 секунди. Бебефон. Покемон. Кое дава плюсове и минуси, бе, брат? 10, 9, 8, е, ние те скандираме, бе, педали. Да, аз това нещо по-моему не знам как изглежда, това е най-добрата ми интерпретация. Какво е? Майко! Ионизатор. Я бягайте, сега ще ви пръсна, бе! Е думата, е думата, айде. Аз съм сигурен, че ще е много зле. Ионизатор, чек. Значи, давай ми да... Давай думата ясна. То не се издържа вече. Аз те задам пашо как изглежда, опитва се. Се надявам да знаете... Да, сега аз там да рисувам. Тие нямаха сам да рекламя тук да бъде. За другия път трябваше да нарисувам. Аз мислях за едно, брат. Тие да правяме фаната... Аз не знам това нещо. Ако ще рисува и он си глед, гаваш плюс минус нещо такова, разрежда. Човече, ти си много Ионизатор, братле. Да, бе, Федо, кажеш те с запах. Не, бе, смисъл сам с... Не, ти ли го говори? Не, не, ако Косто рисува, може да нарисува гащи от там някакви. Да, да. Те, че... Какво? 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 Гащите, какво? Арчо. Ние го правим за фън, не сме като тях трябва. Да, аре, аре, ние сме. Ама това е забавна дума, бе. Еми, да. Не сте си учен забавна дума. Ионизатор, човек! Значи само да кажа, е геймърска дума. Извинявай, ионизатор, човек. Знаете ли кой трябваше да е нашата дума? Ебала, ебала на Светло Босев. Получаваш eternal shame. За тази дума, ионизатор. Опа! Аз се представям. Има да, вътре във, вътре видиш, отваряш вътре дума. Ионизатор, аз ви гарантирам, че много... Готови сме! Така, той човек. Прав готов. Три, две, едно, старт. Така, кръгче, човече. Да, със сигурност е някакъв човек, на който сигурно му се случва нещо. Който уринира потенциално. Не, това не е така. Може да минира по пътя, не знам. Тя е така сапанда и гърка. Аха, добре, добре. Аз съм го познал, бе. Аз имам идея, обаче.
Ма давай, давай всякакви идеи. А ти даже дори не се чуваш на микрофона, така че няма проблеми. Колко секунди остатък? Човек, който не може да... Да, мисля, човек, който има проблеми с това да уринира или да се резе. Ама как се казва? Кажи го. Не знам. Кажете го. Това е явно. 10! Има ли? 10? Има 5. 4. 3. 2. 1. Това е, ама как се казва? Думата е запек, бе. Запек. Ай, запек! Той не знае. Не измислих по... адекватен начин да ви... Айде, само аз съм рисувал, нали? Да, значи последно да, и сменя мирата, айде. Не, защото е 3 на 1 и вече е малко тъжно. Да, по-скоро 4 на 2. Ма пак, да, в смисъл, защото аз рисувам много. Стани! Как се казва, ние не мога да се редим. Как се казват хората, които не могат да уринират и да ходят в туалетна? Значи, искам само да ви кажа думите, които... Ако знаеш, тя да съм ви бил. Искам да ви кажа думите, които днес говорите. Сигурно се казват за... Предгради, гафер, подводница, сено, станиол, фуга, ионизатор. Отивайте да трайхардвате, искам някаква дума. От вижте математика, смешници! Де, че аз не мога рисуваме, човек. Учил ли си вижте математика? Ха, бе, да, да, бе, да, това, виж, това не е проблема. Черно. Добре, и това ти е лед? Полиетилен. Полиетилен терептава. Не, не, чакай. Те са сурни неща. Това е химическо. Това е химическо, не благодаря. Те не могат да казват. Със сигурност. Полиетилен терептава. Ма тефлон можеш. Е, да, ма. Кой знае, че това е тефлон как? Мой да знае, бе. Какво да измисля? Черебме. Черебме. Ще рисуват храна, ще мисля. Криптировка. Скембечова. Не, това скрето. Криптировка, бе. Ще напиша единици и нули. По принцип, сега се замислих, то вече не свършиха, но не знам ли идея на ум, че трябва да мисля неща, които, като тръгнеш да ти показваш, те насочват в съвсем други посоки. Да. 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 Но това е късно ми дойде идея за стратегия. Тефлон не е лоша идея. Криптировка. Тефлон един тигани ще стигна бързо. Но по-скоро ще почна да казва тигани, печено, нещо. Не, тигани са някакво някакво си сплеят тефлон. Добре, чак се взема. Чакайте това нещо, което ни направим, те изплюват просто неща, ние не ги правим това. Да. Лед. Газ. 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 Как ще рисуваш газ? Миш, пак ще рисувам някакъв пърди. Аз как рисува как някакъв... Ах, какво би здравства аз? Добре, добре. Добре, газ е окей. Газ, поред и лентер е талат, какво още? Не, бе, бай, едно от тем... Не, чакай. Газ е много лесно. Газ е много лесно. Добре. Сукно, бринка, заземяване. Вид цвета. Нека вид цвета. Е, то пак е на лица там. Бринка? Не, лицата. Бринка, примерно. Тегаво. Бринка, сукно, хав. Има дума хав. Това е... А въздух? Е, това е газ. Също. За да напишем газ, да напишем въздух е... Те, ама и също. Принципно хав е... Бринка ми харесва много. А само ще с мъде с мъде се пише. Вътък. Пише, че пише. Ако искате, мога да им напишем вътък. Не, бе, не, смисъл, дай, защото те думи и аз си ги знам и ние... Майка ми, представи се инженери. Или полиетилен терефталат, или вътък, или прим. Или брънк. Давай, брънка, че не така мога си за прим. Брънка е това на... Не. Да, но той е най-адекватно всичките неща. Брънка, брънка, след 200. Брънка, бе, това е леко, това е леко, директор. Добре, ще решаваме ли какво ще пишем вече? Карам брънк. Да. Ако искате, може и вътък. Или основа. Аз това дори не знам какво е. Да. Това е... Добре, подгледайте с основа на другото вече. И това е. Ема, Васе. Само ти ги смислиш, не знам, е толкова абсурд, че... А спорта и ти кажа вече няма ни по значение. Викам двамата родители инженери си, да. Чао ли има дали си пише с това? Да. Да. Сега ще гугълнем с какво си пише бейка. С едно или с едно. Няма не чува, защото само той е микрофон. Не, и оттам май се чува. Чувате ли не? Прас, чуваш ли? Чувам ли? Как съм лошо? Прас не чува със сигурност. Да. Да не пусна микрофон. Добре. Училище, гадни. Добре, да написахме ли го на лист? Навръвни. Добре, брат. Беше много скандални. Значи, ще умрете на матки мъки.
да играем. Брат. Да, естествено, кой друг? Някой да бори. На кой друг освен Светли, брат? Той е най-сцепен. Светле, как си? Давай, дай, брай. Ай, три, две, едно, старт. Кръкче. Човече. Човече, добре. Добре рисуваш. Човече, което има панталон. Не, гипс. Панталон, капса. Шина. Такова изкуствена ръка. Сеш се. Протеза. The fuck? Изкуствена ръка на крака. Така, сега коса присува. Добре, окей. Okay. Това е панталона. Да, и има нещо по него. Шеф. Дънки. Капси. Нашивка, капса. Джоб. 20 секунди. Дънките, как нашивка. Накъсано, нашивка. Дупки накъсани, дънки са има дупки. Не. Шеф. Бродерия. Бродерия. Холишит. The fuck? 10 секунди. Подгъв. Не е ли капсаме човек това? Конец. Да, конец за вас. Yeah, майко! Бримка е. Еми не мога да рисам. Бримките са на така, не на така. Е, откъде мога да... Уволнен си. Ниф, ние не ходиме с чорапогасници. Светло явно ходи, той знае. Сега разбираш ли защо не мога да рисувам. Мисли го. Не, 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 беше добре, ма. Наистина това нямаше сета никакъв. Да, ако ги беше направил само така, ще може да я знам. Ето, на фул скрин. Чакай малко. Прас, дай път. Аз си мисля, че може би просто трябваше да направиш, че е жена. Да. И това да, ще да, ще... Не, просто бримката не е на така, ами е на така. Е, аз това нямаше да се сет. Да, високо беше да рисува един хубав женски баджак. Е, сега вече какво било, дайте да отиваме нататък, защото трябва да печеме. Кво е следващото? Обявявай следващата игра. Easy game. Easy game първо.